Здравейте! Днес искам да си поговорим за разочарованията и провалите, като ви споделя за най-скорошното ми разочарование, което се случи вчера. Бях ви обещал в едно клипче, че ще нарисувам пейзаж с маслени бои на една от любимите ми фотографии Стражите по залез, която направих през 2019 година, големият сняг, така да се каже, от връх Тодорка. Отдавна си мислех да нарисувам този пейзаж, но не знам каква е причината, дали това, че моите музи, жена ми и детето са на море. От няколко дни аз съм останал в офисът и се занимавам с този задачи и съм влезъл в така наречения бърнаут, или просто голямата горещина, която е налегнала дори и Банско. Вчера рисувах до 1 през нощта и просто вече не издържах и си казах, че мисля, че е време да сложа край на мъките и ми стана ясно, че картината няма да види бял свят. Но какво да се прави? Не всичко е цветущо. Това е причината да направя това клипче. Мисля, че е голям проблем в интернет, че постоянно се споделят само хубави неща, никой не споделя провалите си, за което всъщност има две гледни точки, за които след малко ще кажа, но според мен трябва да се споделят и разочарованията, не само хубавите моменти, защото в онлайн пространството така се получава, че се създава илюзията, че всичко е перфектно, но всъщност ще ви покажа поне фотографията, за да има какво да се вижда след като картината замина. Това е фотографията. Не знам защо картината не се получи. Добре, ще си кажа като оправдание, че може би фотографията е прекалено хубава и затова не съм успял да я пресъздам с маслени бои. Но всъщност исках да споделя двете гледни точки за разочарованията. По-западната гледна точка е, че когато се видиш с близки и с приятели, не е хубаво да ги натоварваш с твоите проблеми и с нещата, които са ти се случили. Хубаво е да си ги запазиш за себе си и когато се видиш с приятелите или близките, да си говорите за позитивни неща. Другата гледна точка е, че първата работа е, когато се видиш с приятел, е да си споделиш всичките проблеми, за да ти олекне. Въпреки клипчето, което сега записвам, аз по принцип съм привърженик на първата гледна точка, че не е добре да натоварваш близките и приятелите с проблемите си. Не знам, вие какво мислите? Може да оставите някой коментар. Обещавам следващия път да има нещо нарисувано, но този път не конкретизирам, защото един провал на седмица е достатъчно. Чао, чао!